Добър вечер. На 25 февруари започват новините на ТВН. Аз съм Емануела Миланова. Ето акцентите от деня. Спешни мерки за опазването на Сребърна. Солисти на националния балет гостуват в Лебедово езеро. Започваме с новина от Силистра, където местните власти предприемат спешни действия, за да опазят резервата Сребърна от пагубното вливане на отпадни води. За месец експерти трябва да преценят колко пари са нужни да се пуснат канализационната мрежа и пречиствателната станция в селото. Скандалът за замърсяването на световно известния природен кът избухна преди дни. От общината обаче твърдят, че риск за резервата няма. Взетите проби от езерото и резултатите от изследванията показват, че замърсяване на водите няма, категорични са властите в Силистра. Не отричаме, че канализацията и пречиствателната станция не са в експлоатация. Не отричаме, че има връзка между попивните ями и Сребърското езеро, но вярваме на лабораторните изследвания, че по този начин не се замърсява или до езерото не достига отпадна или замърсена вода. Така на практика от общината опровергават становището на екоминистъра, че резерватът е изправен пред екокатастрофа. Това е малко преекспонирано. Не казвам, че министър Василева е подвела или изнесла неверни данни. Преекспонирано е от изявлението на местните жители, които казват, че отпадни води достигат до Сребърското езеро. Въпреки това обаче проблем има и ако час по-скоро пречиствателната станция и канализацията в селото не заработят, рискът за екосистемата в резервата е реален. Това нещо трябва да стане в рамките на тази година, защото иначе ще се получи още по-голям проблем. Ще се запушат каналите, ще се повреди оборудването и ще трябват много средства, за да се възстановят. В същото време, докато системата не бъде пусната в експлоатация, жителите на Сребърна ще трябва да се откажат от ползването на канализацията и да преминат отново на септични ями. Има предписание да предупредя жителите на селото да не пускат отпадни води в канализационната мрежа. От 2002 година насам в пречиствателните съоръжения в Сребърна са вложени близо 7 милиона лева. Защо обаче отново се налага да се търсят средства? Отговорът е в ръцете на прокуратурата. На криминална тема трима афганистанци бяха задържани във влак на гара Русе разпределител на около 18 часа и 30 минути с нощи. Това е първият случай на арестувани бежанци в железопътна композиция за годината, уточни шефът на регионална дирекция гранична полиция Димитър Чурбаджиев. Влакът е превозвал ремаркета на камиони от Турция за Германия. Чужденците са открити в една от карусериите, те срязали брезента и се скрили вътре. Афганистанците са засечени с газ-анализатор. Бежанската вълна продължава и на Дунав мост. Миналата седмица в чешки тир бяха заловени 44-ма нелегални емигранти от Сирия и Ирак. Те бяха осъдени от районния съд и върнати във временния център за настаняване в Харманли. Очаквам утре главният прокурор да внесе искане във Висшия съдебен съвет за временно освобождаване от длъжност на съдия Николай Стефанов. Това заяви председателят на районния съд в Русе Венцислав Василев. Такава е процедурата, след като две съдебни инстанции са се произнесли, че може да се направи обосновано предположение за поискан подкуп. По случая ще се образува и дисциплинарно производство за уронване престижа на съдебната власт. Висшият съдебен съвет ще прецени дали има нарушение и какво наказание да се наложи. Ако той отстрани съдия Стефанов, възложените му дела ще се преразпределят. До момента в районния съд не са постъпвали жалби или оплаквания от съдия Стефанов. Последната му атестация от Висшия съдебен съвет е била с оценка много добра. Ще гласува ли утре Общинският съвет в Русе промени в наредбата за търговска дейност? Кметът Пламен Стоилов предлага нови такси за изнесените маси на заведенията върху общински площи на открито. Какво още ще обсъждат старейшините на предстоящата сесия, ще научите от следващия репортаж. Напрегната и динамична сесия очаква общинските съветници в Русе утре. В дневния ред от 47 точки трябва да се гласуват важни решения за града. Безусловно е важно това, че ние стартираме процедурата за
отдаване на концесия на плувния комплекс в парка на младежта. Също започваме подготвителни действия също за концесия, отдаване на концесия на пристанище Пристис, регионалното, което също има, това означава, че ще бъде облагороден район. Приемаме програма спорт. Професор Пенчев очаква най-разгорещени дебати за промяната на общинската наредба за търговската дейност. Какво налага новите такси за изнесените маси на ресторантите и заведенията върху общински площи на открито? Да има едно по-справедливо, едно по-нормално, да го нарека, разпределение на и натоварване с тези такси на различните групи, понеже има, да кажем, пред ресторанти, където се изнасят маси само когато времето позволява. Има случаи, когато трайно са заети площи. Председателят очаква да се приемат всички точки, тъй като не вижда конфликтни моменти в дневния ред. Русе ще отбележи 100 години от Първата световна война и участието на България в нея. С какви инициативи ще се включат заинтересованите институти? Следват подробностите. Ремонт през 2015 на двата паметника в църковния двор на село Каранвърбовка е единственото одобрено предложение в Националния план за отбелязване на 100 години от Първата световна война и участието на България в нея. От Русенска област са подадени 66 идеи. Основните причини от предложението на област Русе да бъде одобрено само едно е не добрата мотивация и липсата на подробен финансов разчет. Събитията ще продължат до края на 2018 година и предложения за до година се събират от сега. С проекти кандидатстват Дойче Шуле, училища в общините Полско, Косово и Ценово. Сборник със снимки, виртуален музей, кръгла маса, инициативи пред военните паметници в Ценово, Белцов, Караманово и Джулюница са част от идеите. Улични артисти и музиканти протестираха пред сградата на общината в Русе. Те не са съгласни с една от точките в дневния ред на утрешната общинска сесия. Кметът Пламен Стоилов предлага уличните творци също да плащат такса за проявите си. Това е убийство на малкия бизнес, категорични са русенски трубадури. Те напомниха, че техните колеги в чужбина се облагат с 80 евро месечно. В България уличният музикант изкарва 10 лева на ден. Непосилно е 3 от тях да се внасят в местния бюджет. Между 15 и 20 са заведенията, които затвориха врати през последните две години в Русе. Причината е и в забраната за тютюнопушене на закрито. Останалите в бранша успяха да преоборудват кафенетата си според закона. Почти две години пълната забрана за тютюнопушене в заведенията продължава да мъчи собственици, наематели и клиенти. Много барчета имат ветрозащитни градини, където посетители палят по цигара. В повечето заведения законът се спазва, твърди председателят на Съюза на хотелиерите и ресторантьорите в Русе Красимир Иванчев. Има заведения, казвам още един път, които въпреки всичко, въпреки глобите, въпреки всичко, което им се налага, продължава да се пуши, което така не е колегиално. Иначе, така мога да кажа, в първата година имаше голям спад на оборотите, по простата причина, че хората са недоволни, българина така е малко вироглав и реално погледнато казва, аз ще си пуша цигарата, не ме интересува. Красимир Иванчев апелира проверяващите да контролират по-строго заведенията, които нямат обособени места за пушачи. За него ресторантьорът не е единственият виновник, че клиентът е запалил цигара. Има случаи, когато нищо не можем да кажем. Има агресивни клиенти, вече след бутилка питие, малко трудно да се правят забележки на когото и да било. И мисля, че всеки трябва да си поеме отговорността, който нарушава правилата и като цяло правилата не се спазват. Глобите за нарушителите са две. Около 300 лева отнася салонният управител на заведението. Между 1500 и 3000 лева е санкцията за собственика, позволил да се пуши в помещението. Как да станат привлекателни отново професионалните специалности, това обсъждаха експерти в областната комисия по образование и пазара на труда. Какви мерки са нужни, за да се популяризира обучението на дефицитни кадри за бизнеса в региона, вижте в репортажа. Младите хора не са заинтересовани да изучават непривлекателни професии в училище. Родителите също не са съгласни да записват децата си в професионални гимназии. Причините? Непривлекателен труд. Под непривлекателен, бихме могли да кажем и физически, може би е тежък, жаргонно употребим и мръсен в производството труд, кавички. Ниско възнаграждение, сравнително.
в производството. Липса на перспектива и сигурност. Липсата на явна подкрепа и реални ангажименти от бизнеса към младежите. Всяка година средно децата ни намаляват между 250 и 300. Това е едно средно голямо училище, което изчезва на територията на областта. Малки стъпки от бизнеса са достатъчни да привлекат учениците отново към професионалните специалности, допълни Райнов. Работодатели могат да поемат част от разходите им като карти за градски транспорт, такси за общежитие или да им отпуснат стипендии. Ако го няма интереса, предизвикан от някаква сигурност в бъдеще време, родителите няма да се дадат в това направление децата. Димитър Райнов напомни, че Министерството на образованието е приело като стратегия модела за партньорство училище-бизнес. Фирмите са готови да финансират обучението по дадена професия, като гарантират ученическите практики чрез договори. Поглед към културния афиш. Първите солисти на националния балет Марта Петкова и Никола Хаджитанев гостуват тази вечер на сцената на операта в Шедьовъра «Лебедово езеро». Ето защо те приеха главните роли в спектакъла. Вълнуващата приказка по музика на Чайковски «Лебедово езеро» ще оживее на сцената на операта с солисти от националния балет. В ролята на Одета Одилия гостува прима балерината Марта Петкова, а на принц Зигфрид – солистът Никола Хаджитанев. Аз изключително харесвам тези двама артисти и поради тази причина смятам, че това ще бъде един чудесен празник, както за русенската публика, така и за нас като колектив. Марта Петкова, аз съм я взела в операта, беше на 16 години, когато бях директор на Софийския национален балет. И следа я от много малка и, както и предполагах, тя е просто една изключителна балерина и тя е твърде млада, но не е тепърва и предстои да прави огромната кариера. Марта Петкова танцува главните солови партии в постановки на националния балет. В образа на Одета Одилия е от 4 години. Ролята на Одета Одилия в спектакъла «Лебедово езеро» наистина е едно огромно предизвикателство и една мечтана роля за всяка една балерина. Може би един връх в кариерата на всяка балерина е, когато изтанцува именно този спектакъл, тъй като спектакъл е безумно тежък чисто физически, предизвикателство чисто емоционално, да покажеш доброто, да покажеш лошото. Аз също се чувствам различна от Одета с всеки един принц. С Никола танцуваме от дълги години, така мога да кажа, че дишаме заедно на сцената, познаваме се отлично. Имали сме гафове, които те успява толкова умело винаги да замажат, просто защото ме познава идеално. Въпреки младостта си, Никола Хаджитанев също има забележителна кариера. Трудното в това балет е не толкова технически елемент на моето танцуване, колкото партнирането и да свърши моята работа много добре, за да изглежда добре балерината. Трудна партия, доста 4 действия, дълъг балет, изтощителен и за нея, и за мен. Но пък е доста красив. И двамата се изкушават да танцуват в съвременни представления, но мечтаят за роли от класическия репертуар. Жулиета е една мечта да изиграя. В самото Лебедово езеро Ротбард, който е образа на лошия. На публиката и предстои романтична балетна вечер. Трупата на русенската опера и подготвя и специална изненада по повод наближаващия Международен ден на балет. Нови победи завоюваха малките шахматисти от клуб Пристис в Русе. Те грабнаха призовите места на турнира Млад гросмайстор в Шумен. Малките шахматисти на клуб Пристис в Русе се завърнаха от турнира Млад гросмайстор в Шумен с призовите места в категориите до 8, 10 и 16 години. Калуян Тодоров е едноличен победител с 7 победи от 7 партии. На 7 години от 2 години тренирам шах. На последното състезание в Шумен какво стана? Станах първа до 8. Например, аз много се радвам, като бия. Над 20 деца тренират в шахматен клуб Пристис и редовно участват в състезания. Наши основни цели са популяризирането на шахматната игра сред подрастващите поколение. Имаме през годините имаме доста деца, които са минали през нашата школа, с много успехи на национални и международни форуми. Елица Раева е дългогодишна състезателка на клуба. Тя е четирикратна вице-шампионка на България при жените и втора дъска на националния отбор. През миналата година отборът на най-малките завоюва републиканската титула в дисциплината Блиц.
Заниманията на шах клуба са във втори корпус на Русенския университет в понеделник, вторник и четвъртък от 18 часа. Родителите на децата са винаги пред залата като истински фен клуб. Родителите, както винаги, оказват много силна подкрепа на нашата дейност и благодарение на тях този клуб успя да се развие и продължава да се развива. Бъдещите шампиони се стягат за републиканското първенство за деца до 8 и 10 години в Плевен през март. Юношите на Дунав 2010 победиха Локомотив София с 1-0. Матчът се игра на терена с изкуствена настилка в русенския квартал Здравец. Вижте кадри от двубоя. Важна победа в 25-я кръг на елитната юношеска група до 17 години постигнаха футболистите на Дунав 2010. Те надиграха с 1-0 връстниците си от Софийския Локомотив. Срещата се състоя на игрището с изкуствена настилка в спортния комплекс на русенския квартал Здравец. Първата част беше равностойна, като и двата тима можеха да отбележат гол. Драгомир Петков и Джеми Брахим обаче опазиха вратите си сухи и на почивката резултатът бе 0-0. През второто полувреме възпитаниците на старши треньор Емил Иванов заиграха по-активно. Усилията им бяха възнаградени с гол в 65-та минута на Мартин Филипов. До края на матча резултатът остана непроменен. С победата русенските футболисти се изкачиха на 13-то място във временното класиране. След края наставникът на дунавци Емил Иванов коментира, че е доволен от по-добрата физическа форма на момчетата. Те играят вече и с по-голямо самочувствие. До края на сезона остават 9 кръга. Следващият двубой на младите дракони е срещу ЦСКА. Матчът ще се играе на 8 март в София. Видяхте по-важното от 25 февруари, следват прогнозата за времето и рубриката ни Hotspot. Приятна вечер!